Здравейте, подбители в бокс, вие гледате какво това богиня, аз с мен тук са Бусакис и Коко, които днес ще се състезават кой ще може да взе повече тото, защото това ни е последният епизод от първият сезон на Майнкрафт, който го завършихме днеска. И това е, нали, 12-ти епизод и нека яденето започне сега! О, майка! Това беше по-бързо, колкото очаквах. Аз се напълних на фул. Аз съм гладен. Аз съм гладен сега. Добре, благодаря, че гледате 20-тия ненужен и тъп епизод, защото абсолютно нищо не направихме. Някой ще прави стриптиз тук. Обичам Светлина. Какво ще ли ако направя така? Стига! Набутихме си къщата, сега ще ходим да парем килима, да го сушим и да, чао!